Така че в чужбина Господа ви пази, ама и, нали, Иване, като си в чужбина, ако некъде закъсаш и нема изход, нема изход, останеш без изход. И тогава вики, Господи, той ще прати човек и ще каже, нека проблем имат. Да, имам проблем. И нещата се оправят. Викай към Бог. Ами аз сънувах един сън, който е малко странен. Сестра Ваня ме извика, ме изведе вънка на вратата и казва, брат Петре, виж какво си направил тук сега. И аз като погледнах от вратата на там някакъв път до хоризонта, този път, и много хора вика, направил си този път и много хора са те намразили. И казвам истината. И мое зет те намрази. Намразите с тая книга, която си написал, големите заблуди. Големите заблуди. Той път беше някакъв странен път, но беше прав. Като че ли беше от стъкло. От стъкло, нали вие знаете, за стъкленото море. Апостол Ян говори, че има стъклено море, където хиляди по хиляди пеят свят, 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 Господ Бог Савот там на стъкленото море. И поради този сън, аз искам да поговорим и за това, което казва апостол, т.е. Йоан Кръстител. Какво каза той? Когато фарисеите дойдоха да го питат, ти ли си Христос? Не съм. А кой си? И така ще прочетеме тук да видим кой е Йоан. Аз не казвам, че съм Йоан Кръстител, но явно аз съм се чудил, нали, дали би тая книга някой човек да го съблазниме или да го подведеме. Но явно е, че тя изобличава всички ереси, които България бил нея тук. И затова искам да поговорим за пътя. Този път беше добър, хубав, но сестра Ваня казва, много хора те намразиха заради това, че си направил този път. И този път беше равен ни наляво, ни надясно, ни надолу, ни нагоре. Какво казва апостол Йоан? И ето свидетелство, то, което Йоан беше, даде, когато юдеите пратиха до него свещеници и левити в Йерусалим да го попитат, ти кой си? Той изповяда и не отрече, а изповяда, не съм аз Христос. И го попитаха тогава, що? Илия ли си? И казва, не съм. Пророк ли си? И отговори, не съм. На това му рекоха, кой си? За да дадем отговор на ние, които са ни пратили. Що казва за себе си? Той рече, аз съм глас на едного, който вика в пустинята, прав, правете пътя за Господа, както рече пророк Исаия. И изпратените бяха от фарисеите. И попитаха го, като му рекоха, а защо кръщаваш, ако не си Христос, нито Илия, нито пророкът? В отговор Йоан им рече, аз кръщавам с вода, посред вас стои един, който вие не познавате, онзи, който иде подир мене, който преден ми беше, ми биде, комуто аз не съм достоен да развържа ремъка на обувката му. Това стана в Витания, отвъд Йордан,
дето Йоан кръщаваш. До тук. Господи, слава да бъде на името Ти. Благодариме Ти, че изпрати Йоан Кръстител. Благодариме Ти, Отче Святи, че изпрати Твоя Син, за да ни вразумиш, да вразумиш целия свят. Благодариме Ти за Божието Слово, което дойде и стана плът, за да познаем истината, истината да ни направи свободни. Господи, ние сме мало стадо наистина, но Ти казваш, не бой се, мало стадо, Отец Ви благоволи да Ви даде царство. Слава да бъде на името Ти, алелуя! Алелуя! Благодариме Ти, Господи! Макар да сме малко стадо, Ти си между нас сега тук, слава Тебе! Благодариме Ти, Душе Святи! Слава да бъде на името Ти! Тие думи, които ще споделиме, Господи, нека да попаднат в сърцата ни. Дай ни благодат. Без Твоята благодат нищо не може да сторим. Нищо не може да сторим, Господи. Ето, учениците цяла нощ се мъчиха да хванат риба и нищо не уловиха, но по Твоята дума хвърлиха от дясната страна и не можаха да излечат след това мрежата пълна с риби. Затова ни води и Ти, да не се лутаме насам натам, но там къде отиваме, да отиваме по Твоята воля. Там къде отиваме, пътя ни да бъде устроен пред Тебе. Слава да бъде на името Ти. Благодариме Ти с нас, в нас, в домовете ни остани и освети нас и родовете ни и народа ни, Господи, и вразуми. Слава да бъде на името Ти. Благодариме Ти. В Твоите ръце оставяме себе си, домовете си, родовете си. Църквата Ти да бъде в Твоите ръце. Портите адови няма да и надделеят, Господи, слава Тебе. Благодариме Ти, слава Тебе. Амин. Имаше нови дени, защото на молитвата един алпинист изкачва от нежен връх. Така, пътя да бъде прав, обаче тук има още един път. Пътя на алпинистите. Християните, може да седнете. Християните, обикновено се оплакваме, че ни е трудно. Обаче, попитайте алпинистите, които катерят някой върх там, в Памир или някъде в Монблан, дали изпитват трудности? Изпитват. Попитайте някой алпинист, който е катерил някой върх, дали изпитват трудности? Изпитват. Така и ние. Но Святия Дух чрез Йоан Кръстител иска от нас да направим прав пътя на Господ да дойде в нас и в домовете. Да го направим този път такъв, че Той да дойде в нашия дом. Защото Той стои на вратата, хлопа, но ако не му се отвори, продължава, заминава. Заминава. В този свят има най-различни пътища на живота. Но една френска пословица казва, че всички пътища към щастието водят до едно и също място и това място се казва разочарование. Кои са тия пътища? Пътища на образованието. Тичат от мънинко детето, от 2 години. Айде, почвай да сметаш сега. Учат го, стане професор, академик. Но не е научил най-важното. Веднъж един брат разказва, че във Варна се случила една такава случка. Двама велики български учени решили да се разходят с лодка. Извикали един лодкар, качили се на лодката, той ги подкарал по морето и те си говорили за физика, за химия, за наука. И по едно време се обърнали към него и казали: човече, ти разбираш ли от атомна физика? Той казал: о, нищо не разбирам от атом. А разбираш ли от висша математика? Нищо не разбирам от висша. Човече, ти си загубил половината от живота си.
Защо не си се учил? Та влезнали в морето, но по едно време се появили малки такива вълнички, като зайчета, а това предбещава буря. И лодкара казал: господа академици, вие можете ли да плувате? Не, не можем. Вие сте загубили целия си живот. Започнали вълните, обърнала се лодката, лодкара изплувал до брега, те се удавили. Има най-различни пътища в този свят. Единият път е към знание, друг път към слава. Спортисти съсипат се от тренировки, съсипат се. Какво да станат? Да станат световни шампиони. Да получат един медал. И да се радват, че той е най-добрия штангист, най-добрия боксер, най-добрия бегач. И така нататък. Но много труд. И накрая, тия човеци, които са достигнали до славата, ще трябва да дават отговор как изживяхте живота си. Приехте ли Исус Христос за свой Господ и Спасител? Хората, които са академици, учени, много учени, известни артисти, спортисти, приемат, че има някаква сила, но те нямат време за тая сила. Те трябва да тренират, те трябва да се обучават, те трябва да свират денонощно на цигулка, за да са добри, или те трябва да гласа си да пеят, и за него няма време. И времето изтича, и когато дойде края, разбират, че славата и всичко това е прах и пепел. И малцина са тия, ето виждате колко души сме тук, които са убедени, са уверени. Господ ни е дал увереност. Даже сега като се молихме, усетихте, че Святия Дух ни докосна. Некой ме докосна, има една песен Божията ръка. Той ни докосва. И така нека да направим прав пътя, за да може той да дойде. Какво трябва да направим? Трябва първо да го признаеме за Господ. Да го изповядаме, че е Господ. И в сърцето си да повярваме, че Бог го е възкресил от мъртвите. Толкова ли е страшно? Толкова ли е трудно? Толкова ли е трудно? Един човек тук ще каже за дядо. Вижда жена му, че Бог е и цари от рак. Дядо, ела да се помолим за тебе. Вие знаете моето становище относно вашето верю. Не иска да повярва. Вижда и не иска да повярва. Толкова ли е страшно да го приемеш за Господ и да повярва, че Бог е възкресил от мъртвите, за да имаш вечен живот. Вечен живот. Има хора, които са повярвали като фарисеите, като книжниците, но са се възгордели и мислят, че само те са прави, те са истински, и вие знаете от Евангелията какво направиха със Спасителя. Разпънаха го, разбира се, чрез ръцете на езичниците, но те го предадаха, и затова той каза: по-голем грях има онзи, който ме предава на тях. Неговия грях е по-голям. И нека да направим прав пътя към Господа, защото ви казвам, че маса хора, като ходим сега в събота, бехме в едно семейство, вярващи хора, християни. Обаче за всеки случай отиват при ходжата и той им направил на четиримата по една муска и още една пета да я закопат под прага на къщата си. Понякога в тия муски пише: Сатана,
пази къщата ми, пази имота ми, пази живота ми, а когато умра, душата ми е твоя. Какъв е твой път? Къде води? В притчи има там, казва, на някои хора път им се вижди прав, но края е погибел. Не знаят хората. Търсят спасение. Къде търсят? В криви пътища. На погрешни адреси. Търсят спасение на погрешни адреси. Какви са тези погрешни адреси? Различни ереси. Различни лъжливи учения. Постоянно бълват различни учения. Сега по телевизията Горан Благоев, сигурно го гледате, много образован, начетен човек, обяснява, говори, нали, има благовестие, то в събота, и ние сме тук, той говори в събота. И един ден го слушам, сега благовести тези богословите са дошли до убеждение, че няма такова място ад и рай, а това е състояние на душата. Човек, състояние на душата му е като в рая и състоянието му като че ли е в ада. Обаче ние се молим и с Отче наш. Който си къде? На небето. Да се свети името ти, да дойде царството ти, да бъде волята. Както на небето, така и на земята. Има ли места? Има ли места? Ето крива пътека. Крива пътека. Изкривен път. И това хората си мислят, че е малко нещо. Ама то не е малко. Има цели такива учения. Знаете, адвентистите не вярват, че има рай, че няма, че има ад. Обаче такива хора обикновено ги питам, а има ли затвор? Затвор има. Кои са там? Кои са в затвора? Престъпници. Така Господ е направил един затвор. И като вършиме престъпления и не искаме Той да ни помилва, Той праща сина си в затвора и казва, иска ли някой от вас да бъде освободен? Кой си ти да ме освобождава? На къв се правиш? И той си заминава. И он не стои там. И той дойде на тая земя да ни каже, човеци, имам тая власт като Син Божий да ви помилвам. Дойдете при мене. Дойдете при мене, които се трудите и сте обременени. Обременени с грехове, обременени с болести, обременени с различни вражди, съдилища и какви ли не неща. Елате при мене. Работата не върват. Елате при мене, аз ще ви оправя работа. На времето, като говорех там с старците на село, казвам, бе, чудна работа, едно време, вика, насадиме картофите, вали, окопаме ги, вали, зариеме ги, вали, цъфнат, пак вали, и после не мога да събереме картофите. Сега, вали, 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 дъжд, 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 не можем да насадим. Насадим го, то го сбие на земята и после като го запече, защо е така? Ами защо църквата е празна? Защото църквата е празна. А той пише, ще ви давам на време дъжд. Той, Бог го казва, ще ви давам на време дъжд, човеци. И така, нека направим прав път към Господ и да се отстраним от всички отклонения, наляво надясно. Мормони, монисти, бахаисти, не знам какви. Хиляди, хиляди бълват и идват с една единствена цел да изкривиме пътя и да се отклоним от нашия Спасител. Може да ми се сърват, нали? Аз само да го казах. Нали, сънувам, че влизам в Света Петка църквата. Исус излиза от тая страна. Лява ли се пада там дясната. И те носят една черна такава картина,
Ботнаха го и той така само главата му се вижда и вика, гледаме и вика, изместиха ме. Отивам аз на Петковем деше, службата мина, говори си за света, Петка, хубаво, нищо, немаме нищо против. Една дума за Исус не се. Разбирате ли какво става? Говориме велики работи и тука на вона. Ако не говориме това Евангелие, нищо не сме. Нищо не сме. Сега там се две сестри се спречкали нещо, кое е по-голямо, вярата или любовта. Верно, любовта е по-голяма, нали? Ако имам вяра да преместа планини, да преместам, ако любов нямам, нищо не съм. Ама ако не вярваш в Бога, имаш любов, каква е тая любов? Кого обичаш, като не му вярваш? То не може да ги делиме и да вярата е важна, любовта е важна, надеждата не е важна и това не е важно. Всичко е важно. Всичко е важно. И вярата, и надеждата, и любовта. Да изправиме пътя пред Господа, за да може Той да влезе в домовете. Сега аз в събота се сетих, че като си бех вкъщи, видях, че нещо ми е подарено, което сигурно е крадено. Един стол, такъв въртящ, знаеш ли го там? Пред компютър. Ники го е задигнал от бан и ми го донесе. И аз се чуда какво има крадено в къщата ми, което трябва да го изсвърля. И се молих оная вечер в стола, тоя стол вън. Ако искаш, го вземи там за вас. Дай го на твой началник да седи, нали? Очистете домовете си, хора! В домовете на християните е пълно с литература, която е за огъня. Литература! И сега в събота отиваме, тая жена седеше тук, дъщеря ми и това, тумор главата, хубаво ще се молим. Като сме на зор, имате ли книгата на Ванга? Имаме. Имате ли на Лиана Антонов? Имаме. И какво правят тия книги в вас? Евангелски християни, книгите на Ванга вътре в домовете. Какво правят там? Ама тя има някакви рецепти, вика. В какви рецепти, ви? От дявола ли ще взимате рецепти? Очистете домовете си. В пещера тая Богдана, кога беше там? Фиданка. Фиданка. На Фиданка дъщеря. Ама ти против Дънов ли си? Ама, викам, аз не съм против Дънов. Ама ти, ако имаш книгите на Дънов, майка ти няма да оздрави. Защо? Ми защото или има прераждане, или има възкресение. Ти вие в какво вярат? Майка ми е 50 на християнка от 20 години, ама може и от 50 да е. Какво правят на Дънов книгите в твоята библиотека? Ама той е велик българин. Абе, какво му е велико на българин? Велик лъже пророк. Оправете пътищата си, затова сме на това държа. Верно е, мен ме обвиняват, че съм мракобесник и карам хората да горят книги. Ама това ви носи проклятие. Тия книги в домовете ви носи проклятие. Крадените предмети, които са крадени, и понеже, нали, аз се чуда, имаш краден предмет. Господи, какво е това? Стола. А Ники ми носи един стол и Бог да го благослови, но много нахален. Викам, аз не приемам подар. Не, тук за компютъра много ще се въртиш около компютъра. Абе, махай тоя стол от тука, бе. Не, моля ти се, обиждаш ме. И аз капитулирах и викам, айде, добре. А сега трябва да го изпълня. Огледайте се. Вижте. Огледайте си живота. Много често, миналия събота, прочетахме това откровение на тая сестра, която Господ ти е дал, че вярваща, нали, много години вярваща, сина и вярващо семейство, и Бог ти дава, че преминава и отива в бездната. И там се хваща за некоо същество. Пищи, помогнете ми, то отговарят, не можеме, тука никой не може да ти помогне. И в крайна сметка, нали,
изживява всичко това, събужда се и казва, ма Господи, защо? Защо аз съм християнка? Е верно, послъгвам. Вика, малко, ама такой не лъжи. Има ли човек, който да не послъгва? Еми, не трябва християните да лъжим. Вие знаете какво пише на края на Библията. Апостол Йоан, 21 глава. Нито он е, който обича лъжата и лъжи. Верно е, че правиме грешки, нали? Може да сгрешиме, но това умишлена лъжа. Излизаш пред съда, слагаш си ръката на Библията и казваш, това е така. Събудиш в ада. Някои знаят този случай. Двама мъже се сбили в Долно Камарци, в кръчмата, и един мой роднина, близък, отива на църква. И майка му казала, Николе, иди, нали там православната църква. Ето ти три свещи, запали една за тебе, една за баща ти, една за мен, защото аз съм болен, няма да мога да дойде. Той излиза от портата и ги мушка под керамидите. И отива в кръчмата. В това време тия хора се бият двамата, а моя чичо на баща ми брат се опитва да ги разтърве. И някой от тия двамата го намушкват, докато го докарат и той почива. Пред съда обвиняват, че точно в този момент Никола Сандин влиза в кръчмата и казва, той го 16 души свидетели излизат пред съда. Той ли? Той. Той ли? Той. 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 16. Карват го в затвора. 15 години затвор. И той лежи. И като излезна, ме среща, прегръща ме, целува ме, плаче и вика, не съм убил чичото. И знам, баща ми е казал, не си ти. Но да ти кажа какво се случи. Като влезнах в затвора, първата година умре убиец. Втората година умре първия лъжен свидетел. Третата, втория лъжен свидетел. 15-та година аз, когато излизам, остана 16-тия лъжен свидетел. И аз отивам при него. Нали знае, че аз не съм бил Димитър Велев. Абе, ти го убий, бе, човек. И той умре. Библията е записано. Можеш да се обзаложиш, че лъже свидетел няма да остане ненаказан. Господ не се шегува. Християни и отиваме и лъже свидетелство. И ние сме свидетели с Димчо на две такива християнки. Едната от Божия църква, а другата от Адвентната. Тя пък пази закона. Пази закона и пострадали и двете. Нема такова нещо, нема такова, нема такова. И накрая какво се оказва, че съдята ги накарал? Ела тук, служи се ръката на Библията. Това вярно ли? Вярно е. И тя пострада. И другата, я викам, ти пази четвърта заповед от Адвентната църква. А деветата, не лъжи свидетелство, не да я прескочим. Не може. Не може! Прав, направете пътя пред Господа и Господ ще влезне в дома ви. И ние, нали, вярваме, че по благодат се спасяваме. Така е, помило. Ако някой човек каже, че както тая жена, аз хода на църква, аз да не съм убила човек. Ама аз каже, Господи, верно послъгвам, ама че кой не лъжи. Защо трябва да се намеря в ада? Разбира се, това, което Исус говори, говори за нас, за вярващите. Не го говори за антихрист. Той за тях си има неща, които ги знаеме от откровение там, нали? Знаете какво пише. Който се поклони на антихриста и на образа му и приеме печата му, какво ще бъде? Ще пие от чашата на Божия гняв. Ще пие от чашата на Божия гняв. И тук искам да ви отговоря, защото
ми се обаждат от чужбина. Сега ще ли да слагат някакви печати на паспортите, някакви чипове. Какво да правим? Ами то пише, който се поклони на Антихриста и на образа му и приеме печата му. Това е. Насила не може да те направят поклонник на Антихриста. Той ще насилва, ще заплашва хората. Обаче, ако кажеш, не, няма да му се поклоня, няма да стане. Антихрист ще бъде човек, личност, ще сложат тук неговия портрет, ще дойде жандармерията и полицията и ще каже всеки да се поклони. Тук да коленичи и да се поклони. Който се поклони, на ръката му слагат печат, той се излиза и с този печат отива по моловете и си пазарува. Отива в хотела, показва си печата, спи. Отива в ресторанта, показва си печата, яде и пие. Който не се поклони, няма да може да купува и да продава, защото няма да има пари. Банковите системи ще рухнат, изведнъж няма да има пари. И така ще стане. Обаче, 40 години Израел Господ го води в пустинята. Нема молове, нема ресторанти, нема хотели. И какво става? Хранеше ли ги го? Хранеше. Не им се скъсаха обувките, сандалите. 40 години. И ние в какъв Бог вярваме? Такъв, който ще ни защити и ще ни опази. От нас се иска да бъдем верни. Верни! Нито наляво, нито надясно. Напред. Нито да се превъзнасяме, нито да сме пък унили, отчаяни, олеле, Господи, ти си ни оставил. Не ни оставил, не ми да ни оставил. Оне, който мисли, че Бог го оставил, да помисли защо Исус дойде, защо го биха, защо му сложиха търнен венец на главата, защо го разпънаха, защо? За теб. За да те отхвърлили. За да те отхвърлили, краси, защото си изпушил една цигара и си пил една бира. А? Обаче, добре, Святия Дух не иска да го тровиме с цигари, с дим, нито с алкохол да го заливаме. Но няма да те отхвърли. Или се чувстваш отчаян, или си пропаднал, или си спънал. Няма да те отхвърли. Но иска да дойдеш при Него и да кажеш, съгреши, Господи. Милост, Господи! И ще чуеш, иди си и не се грешавай вече. Нека направим прав пътя за Господа. Нека намериме време за четене на Словото. Нека намериме време за общуване с Божия народ и лично с Господ Исус Христос. Да му казваме, да му говориме, Господи, побързай ми на помощ. Верно, че има много литература сега. Напълниха се книжарниците. Но Господ с теб да те пази, да прати ангела си и да те ръководи. Довиждане, Господ с вас. Един ден ме поканиха във Франция. И отиде и станаха тук някакви сестри и казаха, ау, не пътувай за Франция, катастрофа, виждам катастрофа. Но аз станах тук, молихме се и когато се качих на самолета, от лявата страна на крилото една звезда вървеше заедно с самолета. И аз вярвам, че тази звезда е ангела, не го виждам, ама звездата. И навсякъде, където бех във Франция, Господ беше с мен. Ама навсякъде. Нещата се подреждаха верно, беха изпратили. Защо да го крия, трябва да говорим истина. Беха изпратили от тук, от България, некои братя, колко са братя, не знам, едно писмо до пастира в Лион, на 50-ната църква,
Не приемайте Петър Велев, той е лъже пророк и проповядва друго Евангелие. И проповядва друго Евангелие. Но когато отидах там, той ми даде амвона и аз започнах да говоря и казвам. Исус е казал, когато отидем в някой дом, да казвам мир на този дом. Мир на тая църква. Мир на този град. Мир на тая държава. И аз казвам, мир на 50-ната църква в Лион, мир на град Лион, мир на Франция. Но този мир не само трябва да го казваме, а мира трябва да го пазиме и да насадиме това клонче маслинено, което гълъба донесе по времето на потопа на Ной, не само да го рисуваме, ама и да го насадиме, това клонче на мира в сърцата си, домовете си, в църквите си, да се стремим и да пазим този мир, който Господ ни дава. И пастирът, брат Жак, казва, спри! Спирам. Сестро, кажи откровение. Става една слабичка сестра и казва. Брат Жак ни прочете едно писмо от България, което пишеха против Петър Велев, че е лъже пророк, лъже учител. Та не го слушаме. И ние се молихме. И ние се молихме, Господи, какъв е това Петър Велев? И аз имах видение, че един човек дойде и се качи на амвона. И когато застана на амвона, кацна един бял гълъб, който държеше в чопката си маслинено клончено с корените. И сега ти говориш да насадиме маслиното клонче. И той дойде, прегърнаме, разцелуваме. Говори и брат Петре, Господ да им прости на тия антихристи в България, ето пишат тия клевети срещу тебе. Разбирате ли какво става? Устройва ли ни Господ пътя като въпреки съпротивата на антихристите, въпреки лъжите, Господ да ги помилва тия, които са го писали това писмо. Така че, когато сме с Него, Той е мощен и силен да ни защити и да ни опази. Мощен и силен да ни пази, но с Него. Не се отклонявайте нито наляво, нито надясно, нито при ходжи, нито при врачки. Ма как може християни да ходите при ходжите да ви прави муски? Муски. Аз съм отварял муски. В някои от тия муски пише, сега ние отваряме отвор, нали? Ходжата отваря отвор в сърцето на този човек и сега Моисей, Муса, нали? Муса е те, Моисей, т.е. Моисей е Муса, но същия Моисей, който ни учи. Сега Моисей ще влезне в сърцето на този човек и ще го пази и ще му помага. И как Моисей ще влезе? Ма Моисей си е там некъде при Бога. Как ще влезе в сърцето? Това е лъжа. И тая лъжа я носиш тук в сърцето си и тя те пази. Обаче една германка отваря една такава муска и там пише: Дяволе, напусни тая душа и когато умре, тая душа е твоя. Но през всичките дни на живота я пази, нищо лошо да не се случи. И не се случва нищо. Една такава муска в Германия на писал някакъв ходжа там на един германец, по време на войната, служия под Прага, тая къща ще бъде опазена през цялото време на войната. И наистина, действителен случай, бомбардировки съсипват Германия, сриват ги, но тая къща, бомба не пада върху нея. Но когато стопанина донесъл муската, изкъсали муска и той казал, вярвам, че Исус е Син Божий, че е умрял на кръста и е възкръснал. Изведнъж къщата се срива и пада. Сатана си заминава. Бягайте от тия криви пътища. Бягайте, дръжте се за
нашия Господ и Спасител. Даде ми се всяка власт на небето и земята. Даде ми се всяка власт на небето. И къде търсите друга власт и други успокоени? Къде на друго место? И ето аз съм с вас до свършека на века. Ама сега ще ли да дойдат тия? Па уния, па тая партия, па уна партия ще ли да дойде? И какво като дойде? Аз вярвам, че Исус е с мен до свършека на века и че е с вас до свършека. Кой ще да дойде? Кой ще да дойде? Какъв ще да идва? Сега един брат казва, абе, сънувах сън, че тук дошли други войски, филански, не знам какви, и почват да арестуват веднага в затвора, който излъже, който открадне веднага там. Викам да дойдат и филанци. Какви не са идвали в България? И германци, и гърци, и турци, и руснаци, и какви ли не. И какво? Какво е станало? България си е България. Така че ние, верно е, нали, когато ни питат, важно ли министър-председателът да бъде вярващ и президента, ми важно е, много е важно. Защо те ще бъдат канали за благословение на народа ни? Те ще бъдат канали за благословение на този народ. Обаче каквото и да става, нищо не става без Божията воля. Бог сваля царе, Бог поставя царе. Бог сваля управници, Бог поставя управници. Затова не се притеснявайте, затова, че той е гласувал, че он е, че какво било, какво ще е да е. Какво ще е да е, Господ е с нас. Ние обаче като християни сме задължени да се покоряваме на властите и да спазваме законите в страната, ама не ги спазвам. Нали? Честно. Където пише 40 км в час, аз карам с 60. Където пише 60, Димчо кара с 100. Спазвам ли? Верно е, нека да се написали 40 км по пътищата, ами как ще караш и 100 път под Балканския 40 км? Какво е това? Че имало отвънка, нали, от полето идва, имало пресечка и може да излезе някой трактор. И може да излезе трактора да чака. Но нарушители сме. И ако за всеко нещо почне да ни бие Господ, какво ще стане? Ще станаме само рано. Един ден се молих и казах, Господи, за всяка лоша мисъл искам да ме наказваш. За всяка лоша мисъл. Вечерта целия бех в рана, да ви кажа истината. Целият бех във рана. За мисли става дума. Ама Господ знае и мислите. И затова трябва да си оправим мисловния живот. Какво мислим? Ние говориме, нали, така, Исус така, нали, Господ така, ама уния ли православните? О, па тия баптистите, па уния, па да ги, те па да знаеш какви са. И това ли трябва да говорим, да мислим и да се разправим? Брат Иван казва, търсете единството. Търсете единството. Кой баща ще се радва, ако синовете му и дъщерите му се бият и казват, той е по-важен от он. Нали, аз съм най-важен за моя баща и за моя отец. И така, брати и сестри, нека да изправим пътищата си и ви моля, нали, огледайте се. Вижте дали не сме изкривили пътя на някъде. Молете се дали не сме изкривили пътя. Дали не презираме някои наши брати и сестри, защото са по-малки, защото не разбират, защото сега са повярвали, защото са били в света, защото са били пияници, алкохолици и сега са дошли. Или наркомани, или не знам какви си. И са дошли тук да се помолиме за тях. Дали не сме като онзи син, който се разгневи на баща си, че брат му си е дошъл, а баща му казва за колето угойното теле. Дайте да се развеселим, защото той е мой син. Мъртъв беше и оживя, загубен беше и се намери. Нека да се радваме и да помним, брати и сестри, че Словото Божие ни предупреждава.
Когато една душичка се кае на небето, е радостен празник. Към това да се стремим, към това да доведем една душичка, да доведем една душичка до покаяние, ние не можем, ако Святия Дух не подейства, няма да стане, защото Исус го казва, ако Отец ми не ви привлече към себе си, никой не може да дойде при мене. Но благодарим на Бога, че Той ни е привлекал, че сме дошли при Исус. И ето сега сме дошли и Той казва, дойдете при мене всички отрудени и обременени и аз ще ви успокоя. Дойдете с проблемите си, кажете си проблемите. От какъвто и да е характер, но не се опитвайте пред Него да хитрувате и да кажа, че не съм убил човек. Че не съм убил човек. Защо? Защото правиме при такова положение, правиме Бога лъжец. А Бог казва, всички са грешили. Само ти, Господи, си правил. Само Исус е правил. Всички са грешиха. Малки, големи, деца. Нали, православната църква твърди, че Бог държи сметка на децата след като навършат 7 години. Не знам дали е така. Може да има някакво откровение, но Библията не пише, че е така. Господ държи сметка за това, което сме вършили още от малки деца. И за това така да се каем, така да се молиме и да викаме към Бога и да се радваме на Неговото възкресение, защото Той е победител. Той е победител. Каквото и да става, ние трябва да хвалиме Бога. Нали, вече ви казах, аз забравих коя беше тази сестра, която точно възкресение е сънувала Исус Христос. Една е в пещера, обаче тя казва, че тя не ми е казала това нещо, защо не ме благославяте. Но тя ли е, друга ли е, но Исус е казал, защо не ме благославят? А иначе в Евреите е писано, явно е, че по-малкия се благославя от по-големия. И как ние ще благославяме Господ? Той е най-голям. Обаче, пише в псалмите. Благославяй душо моя Господ. И не забравяй ни едно от Неговите благодеяния. Живея ли, умирам ли, Господен съм. Да бъде името Господне благословено. Да бъде името Господне благословено. Дали аз имам Талмуда, ми подариха и там Евреите в Талмуда не пишат Господ. Те пишат вечно съществуващия, всемогъщия, вечно съществуващия, всевишния. Така го пишат, когато говорят. И веднага след него пише благословен да е вечно съществуващият, благословен да е. Всемогъщия, благословен да е. А нас са ни учени, особено в православната църква, кой ти ще благославяш, кой си ти? Има право да благославя само свещеника или владиката там, или митрополита, или епископ. Аз обаче ви казвам, че имате право да благославяте, защото така казва Господ. Така е казал на тая сестра. Защо не ме благославят? И когато едно дете ме благослови и каже, Бог да те благослови, аз приемам това благословение. Приемам. И вярвам, че Господ ще ме благослови, защото то от сърце ме благослови. И така, брати и сестри, нека да се замислиме пътя, по който вървим, прав ли е. Или не сме кривнали малко, наляво или надясно. Обаче този прав път започва да става стърмен след известно време. Той път, който аз видях в съня, беше като чели от стъкло на синьо-зелено, същия цвет, който видях на стъкленото море. И той прав път към Господа води към стъкленото море. Но на времето сънувах сън, че съм на кръстопът
надолу асфалтен, широк път, наляво леко наклонен, а напред е прав. Но със съжаление беше обрасъл само с търни и трева и никой не беше минал. Малко хора са минали по този път и по тая пътека. Тръгнах по този път и като започна да духа срещу мен един ураганен вятър, аз се завъртех кръгом. Наведох се, духа. Спря. Обърнах се, пред мен стои мъж в бели дрехи и върви напред. И постепенно пътя започва да става по-стърмен. Вертикален. Той се изкачи на една площадка, а аз отдолу му викам: не мога повече. А той казва: а пък аз знам, че можеш. И тогава на мускули, на ръце, нагоре, седнах на площадката. Изкачих се. А той: сега малко почивка и после отново. Това е пътя на Христа. Малко почивка и после пак нагоре. Това е пътя. Затова, християни, ако имате трудности, не се очудвайте. Защото аз ми се обаждат по телефона хората в работа. И той, и малката Нора, и коя беше там, друга сестра е на работа. Дразнители, в работата дразнители. И Нора днеска подава молба на да се премести в Sky City. Брат Христо каза, няма да стане. Но тя е подала молбата. И шефката ѝ казала: Норе, ние много те обичаме. А тя казала: лъжиш. И тя се замисли и казала: верно, че лъжа. Обичат я така, че да, ако може така да я изтискат. Вика, на ден минавам по 50 км. От тук до тук, от тук, от тук, от тук. Цел ден. И все се надава. Ако може още един час, още един час. Ако може още. Ма не може. Не може. Обичаме те, вика. И тя казала: лъжиш. Вика: верно, че лъжиш. Така е в този свят. Ще ни товарат и с работа, ще ни обвиняват, че ние сме виновни. Знаете какво направи Нерон? Християните са виновни, те запалиха Рим. Работите не върват. Социализъм не може да се построи. Християните не искат да работят неделя. Уния па в събота не искат да работят. Имах един роднина и той ми беше началник на гараж Барабуто. При него имало един адвентист. И му казали: на портала те търсят, шефе. Той казал на това: иди кажи, че ме нема. Той отишъл на портала и казал: Барабутов каза, че да ти кажа, че го нема. И вика: и ти ли си като него? Ама викам, ще го пратиш ли втори път да лъже? Ще го пратиш ли? Ма може ли ме той? Как изложиме, направиме за резил, вика. И ми: втори път ще го пратиш ли? Нема да го пратя. И защо? Защото той човек не лъжи. Така и ние трябва да постанем. Не мога да излъжи. Не мога да се съгласа с лъжата. Сега казвам ви две неща тук и спирам. Забелязах, брати и сестри, че моя проблем е духовен. Не става въпрос само за атаките там, нали, на магиосници и на други човеци, които се занимават с тази работа, но има и нещо друго. Идваха онзи ден едни хора от Габров да се молим за дъщеря им. Да извиняват, че то, нали, се записва и ще го чуят сигурно. Когато вземах да се моля на дрехата и да я помажа, разкашлях се и не можах да продължа. Каква е работа с вашата дъщеря? Ами, тя си живее с едно момче, ама, нали, като мъж и жена, ама не са ни подписали, ни жени. Разбира.
разбирате ли защо се закашлях? Нямам право да се моля за такива. Не ми носете дрехи да се молим за такива човеки. Ели, не вярва, атеист, антихрист, хули Бога, ние се молим Бог да го изцели. Еми, няма да стане. Разберете го. Ние ще се молиме за този човек, Бог ще прати там ангела си, а той в този момент хули Бога. И какво ще стане? Ще го шамарос ангела и ще каже, ама вие се молите, па му стана по-лошо. Ама ще стане. Покаяние. Водно кръщение. Ново рождение. Кръстен ли си? Не съм. Иди се кръсти, ела, да се молим за теб. Ама то няма значение кръщение. Така ли? Няма ли значение? Сключва завет с всемогъщия Бог. Сключва завет. Ама те по комунистите не даваха сега. Как да не дават? Как да не? Толкова народ се е кръстил. Дават, не дават, намирате начин да се кръстиш. Като искаш, ще се кръстиш. Изповядване на греховете. Оставяне на греховете. Защото Господ няма... Ние се молиме, няма резултат. Ами как ще има резултат, като те живеят в грех? Как ще има резултат? Покаяние. Да почнем от там. Исус започна своята проповедническа дейност, слезна от планината и започна да проповядва. Покайте се. Йоан Кръстител, като започна, каза, покайте се. И не само покайте се, а той казваше, идете, сторете дела достойни за покаяние. Идете, сторете дела достойни. Какви сте дела достойни? Ако си крал, вържаш вкрадено. А ако си лъже, свидетелстваш, отиваш и казваш, излагах. Ако си причинил човек да влезне в затвор за и твоите лъжи. Покаяние. Тогава кръщение, новорождение, викане за помазание с сила и кръщение Святия Дух. Това е път. Това е Христовия път. Другите пътища са странични. Ама ние ще правим добро, ама ние ще даваме пари за това да се направи манастир, църква или нещо друго. Давайте, това е, не е лошо, давайте, това е добре. Ще даваме на бедни, на болни. Давайте, но това не ми спасява. И така, нека да изправим пътя си пред Господа. И трябва да застанеме, да застанеме на страната на правдата и да престанеме да замазваме лъжите, защото спомняте си какво каза Господ на пророк Еремия. Защо загина страната? Защото пророците пророкуваха лъжи, съдиите съдеха за подкуп, князете показваха лоши желания на душите си, свещениците замазваха греха с скал. Ако пророците говореха истината, ако свещениците изобличаваха греха, тоя народ можеше да се покая и страната да бъде запазена. Това е път. Истината. Да се говори истината, е, ще ни намразят. Ще ни намразят. И аз вярвам, че той сън е от... Ето сестра Ваня ми казва, много хора те намразиха заради тая книга. Ще ми намразят, знам. Но важното е, тия човеци, некои от тях, да се стреснат, да се събудят, да се покаят и да се спасат душите. Това е. И да се спасат душите. Аз ви моля да се помолиме за това момиче от Житен. Тук има някакъв, зад мраморено село Житен. Има тумор в главата. Да се помолим това младо момиче. Господ да се смири. Те обещаха, ще изгорят тия...
и беха там муски, ще изгорят книгата на Ванга. Обещаха, но ако не го направят, няма да има резултат. Те имат печка такава, викаме там печката, Ванга там. Иначе ние се молиме, но отидаха ли се Розалия? Отвън. Нека се молиме за тоя, тая нещастна фамилия. Трагедия с това, момиче. Трагедия. Сега майка, като всички майки, считат, че тя е инатин и не иска да повярва, но това момиче има обладано. То се вижда, поведението. Тя знае. Тя самата усеща и знае, че е тя. Същата история е на сестра Веска с Любомила. Сестра Веска не иска да признае, че Любомила е натоварена. Любомила се кара по рейсовете с хората. И аз се питам, бе, Любомила, що се кара с хората по рейсовете? Кво ти се направи по? Ама, те ме псуват, вика на майка. Тя чува гласове, че некоя е псува и той се обръща си и после се кара. Ма натоварени са, бе. Бе, Веска, детето ти е натоварено, обладано. Давай да постиме да се моля. Тя е инатин. Не, не е верно, не. Так, това са родителите. Те не искат да го повярват, че е така. Господ да отвори ума на сестра Розалия да види. И мъжа и баща и Криси си пива. Така решава проблема. Ние се молиме, ама то ако не дойде тук и каже не искам да пия, а не мога, тогава Бог ще помогне. А сега ние правиме това, което правим, се казва чародейство. Той си пие, има си свободна воля, ние викам, Господи, направи да не пие. Не може. Направи мъжа ми да не пуши, а той не може, разберете, всеки от нас има свободна воля. Бог е дал свободна воля на всеко човешко същество. Иначе дявол се обвини Бога и се каже, виж, ти какво правиш, той е мой човек, той си пуши, пие, върши това и това, защо? Защо го държиш? Нали? Има свободна воля. Затова имате свободната воля да кажете, не искам да пуша, не искам да пия, не искам наркотици, не искам да лъжа, не искам да крада и тогава Господ помага. Господ ще помогне и ще защити. Брат Благо, заповядай. А? Ами да се молим. А ако има други нужди, казват. Брат Христо, ми сега с тия грабители също да се разберем. Ние само се разправим с тия грабители, те си грабят и ние се молим. Ами аз тогава се мола сам като. А? Те си грабят, ама аз искам да не грабят мен. Какво? Ама разбира се, това е друго нещо. Моля Господ да ви прости, точно се грешил и да ми защити от грабители. Какво не е нужно? Добре, брат Христо. Аз ти казах, че сега ви казах, нали? Да, огледай се да не имаш крадено у вас. Не те обвинявам се. А? Има. Има. Ама има, ама първо трябва да почне от християните. И когато ние оправиме домовете си, очистим домовете си, като казвам, Господи, тогава добре, нали, той ще отговори, ето ме. А когато аз викам, Господи, моля те, кръците, разбойниците, грабителите и дявола, вика, ви тоя стол какъв е? Тукъв стол от... Тукъв... Аз първо се мога да ми прости греховете, да ми покажете какво да върна. Бар, бачо да се свършил. Много хора пазаруват от битака. На битака има много крадени вещи. Брат Христо, често, купувал ли си се от битака? Аз си купувам до тяко, че това ми продават нови неща. Абе, нови ема моята крадени. Добре, ще се върне Господи до ти, какво трябва да махам, но не съм свършил, да ме прекъсвай. Радвам сега, аз не те обидам. Да започваме от нас, от нас да започваме, ние да очистиме домовете. Аз за това се мога, но някой не слуша. Господ, да ми прости каквото съм загрешил, да ми открие каквото трябва да махна, да затворя вратата на дявола и почне да ми изисква. Но последното, дето ми откранах акумулатора, беше поради прибързаност и несъобразителност. Моля Господ да ме освободи от това, не от нея гението ми, още от млад съм такъв. Прибързан
Ами тая на разсеяност да те опази Господ и мен да ме опази всички нас. Защото има едно проклятие записано в Библията, което казва: проклет, който върши Божието дело немърливо. Проклет! Разбирате ли? Вършиме немърливо Божието дело. Говориме, даваме съвети. Еми, какво да правиме сега? Еми, нали, синът ти живее там с едно момиче, и моли се за него, Бог да го благослови. Нема така, това не е, това е немърлива работа. Синът ти ще гори в пада, ако не се покае. Дъщеря ти ще гори в пада, ако не се покае, сестро. Това е истината. Не дай си Боже да друсне и да умрат тия хора, отиват в пада. Така пише, блудниците са в пада. Или друго нещо, ами мъжа ми краде, ама какво да правя, носа сина ми и той влачи тук разни работи, ама какво да правя. Значи, ще прави, ще му кажеш, човече, ти си крадец. Ма не е така, както ние искаме да сме по-милостиви от Господ. По-милостиви от Неговото Слово. Исус колко пъти изобличава хората. Книжници, фарисеи, човеци, които мислят, че са представители на Бога на земята. А какво правят? Какво вършат? Какви неща се вършат? Да не говорим и по църкви. В Света София ми казаха, че са познали една тия, една жена, която беше от тия от настоятелите. Некой е познал 200 000 лева в каса за ремонта на църква. Взимат ги, описват ги и после тия пари изчезват. Е тия, той дето ги е вземал, къде ще се събуди? Къде ще се събуди? Няма да ви отекча, но само ще кажа това, което брат Петър каза преди малко, като лично за мен това е много важно, като християнин, като Божи човек, като човек, който съм тръгнал да спася душата си от смърт. Подчерта, брата, нещо, което е много важно. Не само за мен, а всички, които са тръгнали по този път. Зад мен пише нещо. Какво пише? Аз съм пътят, истината и живота. Но преди Христос да каже това, изпратният Божий човек на име Йоан Кръстителят, брата сподели за него нещо много важно. Човек, който не пребърза. Покайте се хора, Бог им говори. Колко от вас вярва, че Бог говори? Аз вярвам, че Бог говори. Бог говори чрез Святия си Дух. Бог говори чрез сънища. Бог говори по свръхестествен начин. Бог говори чрез дарбите си. Бог говори чрез Словото си. И ние чухме, че и тази вечер Бог говори чрез Словото си. Това Слово не е случайно. Много пъти съм си го чел и много пъти си правим забележки, извадки от това Слово. И това се намира в Евангелието по Матея 3 глава. Ще чета няколко стих от него. В едния дни дойде Йоан Кръстителят и проповядваше в Юдейската пустиня, като казваше: първо, брата спомена и каза: покайте се, понеже наближи небесното царство. На първо място
ако искаме да чуеме гласът на Бога, ние необходимо е ние да се покаяваме. Кой от вас е безгрешен, нека първи хвърли камък срещу мен. Има ли безгрешни хора? Елате, взимайте по една тояга ми и набийте, че аз съм най-грешен. Няма такъв. Затова покайте се и пренесете плодове достойни за покаяние. И казва, пригответе, и тук, което много ме насърчава това слово, пригответе пътят на Господа. Прави, направете пътеки за кого? За мен? И за Петър? Или за брат Петър? Не, за Христос. Прави, направете пътеки за Него. Ние живеем в такова, в един такъв свят на, нали, всеки втори, на всеки първи човек лъже и измамва. Мога да ви кажа, че всеки може да ни лъже. Вярвате ли, че всеки може да ни лъже? Библията говори, че ще дойдат и други лъжливи пророци и проповедници и така нататък. Но, когато ние приготвяме пътя на Господа, Той да влезе в сърцата ни, като сме се покаяли, аз вярвам, че Бог ще предупреди за неща, които, примерно, ние купуваме крадливи неща. Аз си спомням, тук в малката църква, когато ние се събирахме, наистина Бог говореше по един чудесен начин чрез дарбите си. И Бог говореше директно и автоматически и изобличаваше ни чрез нашите братя и сестри. Как тогава Бог можеше да говори, пък сега не може да говори? Защото ние спряхме да приготвяме сърцата си за Него. Нещо се е случило. Спряхме да правиме прави пътеки за Него. Как така сме спряли? Ами започнахме да вършиме неща, които не са според Божието Слово. Хайде да видим Петър и ще завърши с вас, обещах, че няма да ви отекча. Имате ли Библия? Първо Петрово, мисля, че беше това. Първо Петрово, мисля, че е втората глава. Само да ви кажа по памет, да не... Така. Първо Петрово, втората глава. И тъй, като отхвърляте всяка злоба, всяка лукавщина, лицемерие, завист и всяко одумване, пожелавайте като новородени младенци чистото духовно мляко, за да пораснете чрез него към спасение, ако сте отпитали, че Господ е благ. Спряхме, значи, вижте, когато ние имаме злоба и лукавщина в сърцата ни и лицемерие и завист, означавайки, че ние затворихме пътя. Ние не приготвяме път за Господа. Брат Петър може да ви каже такива свидетелства, които, ако си спомня старите християни, как Господ ги водеше и ги ръководеше чрез Святият Божий Дух. Бог говори, аз съм уверен в това и вярвам, че Бог говори на всяко едно сърце. Той може да говори на едно всяко сърце. Но малко са онези хора, които предадиха живота си на Господа. Малко са хората, които се посветили за Него. Малко са хората, които четат Божието Слово. Малко са хората, които прекарват времето си в молитва. Малко са хората, които имат общение с брати и сестри. Малко са тези хора. Или като имаме общение, ние започваме да осъждаме другите. Брата спомена, започваме да осъждаме другите църкви. Адвентисти, православни,
и 50-ни и така нататък. Не, когато ние сме в общение, ние трябва да обсъждаме Божието Слово. Да споделяме откровенията и виденията и това, което Бог ни дава като откровение. Нека Бог да ни благослови. Това има, това исках да кажа на всички вас. Нека наистина да правим път на Господа. Прави направете пътеки за Христос. И Той здраво ще очисти кръвното си. Той ще очисти. Йоан каза, аз няма да очиста. Аз не съм Христос. Но този е. Той е пътят, истината и живота. Той ще дойде, той ще мине. Но ако ти му позволиш. И нека си спомняме Захари. Той са Захей. Той направи път за Господа. Неговото желание да види кой е той Христос. И Христос видя не Захей, не он е малкият, ниският човек, но Бог видя неговото сърце. Каза, слез скоро долу, защото искам да влеза по дом. Искам да вечерам с теб. Искам да вечерам дома ти. Той беше готов. Той направи път. Бог да ни благослови. Се молиме. Исус от Витания отиде в Ерихон. Това е един ден път, може би 50 км, за да види Захей. Защото той знаеше какво мисли Захей за неговите. След това отиде в един град Ефраим, който е там некъде в Финикия. Мина една седмица, па това, за да отиде при една асиро-финикийка. Не да отиде при нея, но той знаеше какво е в сърцето й. И тя вървеше по него и викаше, Исусе, сине Давидов, помилвай дъщеря ми, защото се мъча и от зъл дух, от бяд. Не мога да взема хляба на децата и да го хвърля на кучето. Да, Господи, но и кученцата се хранат от трохите, които падат от трапезата на децата. Ние знаем този пасаж, но малцина знаят, че евреите се наричали асиро-финикийците кучета. Асиро-финикийците си ги наричали кучета. А Исус се обърна и каза, о, жено, голема е твоята вяра, иди си, дъщеря ти е здрава. Бе се излезнал. А с него вървеха юдеи. Нали? Отиде да им даде един пример. Тая жена беше направила път за Господ. И той отиде, па това една седмица да отиде да я срещне и само да й каже, не отиде да види дъщеря, а само да й каже, иди си. Стотника беше направил път за Господ. Дойди, и аз съм човек властен, имам подвластни войници, на един я казвам иди, на другия дойди, и той отива, и той идва, на слугата направи това, и той го струва, кажи една дума, и слугата ми ще оздраве. Обърна се Исус и казва, и в Израел не намерих такава вяра. Иди си, слугата ти е здрав. Виждате ли колко лесно? Направете път за Господа. Направете права пътека. Той ще дойде от дома ми. Не ме нужда Петър Валер да идва от дома. Исус ще дойде и ще каже, ставай. Не бой се. Стани. Не бой се. Нека се молиме, брат Христо, извинявай, но за тия грабители много стана. Грабители, грабители, те пък като че не се увеличават. Ние колко се молиме за тех? Кажи. Аз се моля първо, Господи, ми прости греховете, да не сунат грабители, а некои слага акцента върху самите грабители. Грабители имало, има и ще има, докато има тази грешна земя, защото има грях. Ама се моля като вдовицата и направи не съдя. Господи, прости ми и му сунат тия грабители. Не ги искам. Това е. Какво има? Да ви изобличи, да си очиста живота. Еми, ние сме говорили. Ако направите прав пътя си за Господа и направи пътеки. Прави за Господа. Пиш
написано е. Тия, които ви ограбват и ви притесняват, ще ги накарам да дойдат да ви се умилкват, казва Господ. Разбрахте ли ми какво ви говори? А ние само изобличи грабители, изобличава ги един след друг, те други се навъдат, други грабат, други изнасят и само Господи, помогни да оправим живота си. Амин. Кажи, Мария. Тъй като сега видяхте какво стана след изборите, аз като имам това желание да се молим за всички, за избраните, които Бог по определено да управлява страната, независимо на какви са, да ги догара Господ до покаяние и да разберат, че има жив Господ, който владее на всичко. И че в тяхната власт не е всичко само. В Бога е. Да се покаят, да се отвърнат от греховете си, да върнат крайдомата на страната ни. Аз сънувах един сън, Димчо ще ви каже преди изборите, какво беше, кажи им ти. И видя една дълга маса, пълна с чини, и чините бяха празни. И Господ каза, сега народът ще избере онези, които най-много ще го знаят. Най-много лъжат. Да. Истина. Българският народ ще избере ония, които най-много лъжат. И това ще му докара. Е, какво да прави? Какво да прави? Господ, той има власт. Има власт, ама не е дал свободна воля. Като искате, нали искате да гласувате? Искаме, искаме демокрация. Еми искате, ето ви демокрация. Заповед. Един стих само си цитирам. Моля? Един стих от Библията. Молете се за всички човеци, за царе и за всички, които са високо поставени, за да помине тих и спокоен живот, пълно благочестие и сериозност. Добре. Народа иска цар Саул, без 20. Е, имаме, имаме си цар. Добре, да се молим. Ако има други нужди, кажете. Петя, как си? Петя. Да ви ти го желаете. Какво могат изцеление? Какво му правим? Брате, ще само за момент. Да. Имам една нужда, може да се стоя смешна. Загубила съм си един документ вкъщи и не мога да го открия, и не мога да го открия. Бог да ни отвори очите да го видя. Моли ли се, моли ли се? Моля се. Моля се. И на мен ми се е случвало и търся и се ядосвам и като спра, застана и казвам, Господи, помогни ми да го намеря и го намирам. Помоли се ти, не, брат Петър да се моли. Помоли се ти и ще го намериш. Да се молим и за моята турчетка, дъщеря е болна от лошата болест. Кой е болен? Да? Ходи на работа, ходи на, на моята турчетка, дъщеря. Гадя. Да. А вярва ли Бога? Вярва ли Бога? Да, една нужда. Аз вместо ми зададах по телефона брат Менчо, пастор на голяма църква, Айно се казва, по тезата църква, утре му прости операция. Да се молим за него. Амин, Господ да бъде с него на тая операционна мачка. Халилуя, слава да бъде името ти, Господи, искаме да се доближим близко до Тебе. Ако сме се отклонили наляво, върви ни обратно, ако надясно, пак, Господи. Молим ти, Господи, оправи сърцата си, умовете си, плес на сърцата ни. Ела, умовете ни, плес на своя мир. Господи, кажи мир на вас. Мир вам, мир на домовете ни, мир на църквите в България. Господи, наистина е писано да се молим за високо поставени и ниско поставени началници. Ние те молим и те имат семейства, и те имат проблеми, и тя ги притискат отляво, отясно, от велики сили, но ние знаем, че когато един народ се обърне към Теб, Господи, никой не може да го да се занимава и да го разиграва, ако Ти го пазиш и го защищаваш. Затова те молим, Господи, за небесните Твои ангели и сили да пазят небето на България, да пазят земята на България, да пазят градовете и селата от междуособици. Господи, помилвай днешните управници, президента, министър, председателя, министри, ръководи ги и пази ги от всякакво зло. Молим те, Господи, за този брат, на който му предстои операция. Бъди с него. Пази го. Той е човек, Господи. Ние с
всички съгрешаваме, каквото ти е съгрешил. От малко момченце до днес бъди милостив, пораси го с твоята кръв, очисти го и ти си мощен и да го изцериш. Но и лекарите благослови, защото е писано, че и понякога от ръцете на лекарите има избавление, но то пак е от Тебе, Господи. Слава да бъде небето Ти. Молим Ти за сестра Веска, която е получила инсул. Господи, защити я, опази я, възстанови я. Сине да ми успели се за нея. Милост, Господи, за тази галяди, каза сестрата от лошата болест. Смили се за тая душа, подари спасително покаяние, подари ми, Господи, сила да изпада греховете си, да бъде спасена душата и ти си мощен да изцериш и тялото. Помилвай, Господи, сестра Мария, изцери краката й. Господи, смили се за нея. Молиме ти за този документ на сестра Мария. Отвори очите, като се прибере вкъщи, да намери този документ. Молиме те, Господи Исусе, да помилва всеки един от нас. Който от каква нужда има, смили се за нас, Господи. Молиме те за Петя, окото й да бъде възстановено съвършено. Кръка й да бъде изцелен съвършено, защото ти вършиш чудесни и съвършени изцелени и си универсален лекар и лекар всяка болка и всяка немощ от народа. Господи, помилвай ни, мини сега от глава на глава, от сърце на сърце. Господи, допусни се с Твоя дух и изпълни ни със силата си, Душе Святи. Молиме Ти, Душе Святи, помоги да изправи пътищата си и пътеките си. И Ти действай на това място. Действай с народа си. Молиме Ти за видение и откровения. Нека да се изпълни това обещание в Словото Ти. Юношите ще виждат видение и старците ще са в пророчески сънища. Слава да е Тебе, Господи, слава Тебе. Господи, смили се за нас и помилвай домовете ни. Роднините ни, близките ни, света се старае да заплича особено младите и ние те молим за децата и младежите на България. Подействай в душите им и в сърцата им, Господи, и обръщай ги към себе си. Слава да бъде името Ти. Благодарим Ти и слава Тебе. Милост за Твоя народ. Молим Те за сестра Розалия. Господи, смили се за Твоя дом. Милост за тая душа Кристина, развържи я, освободи я, помилвай я. Милост за тая душичка, Господи, помилвай я, слава Тебе. Господи, Ти знаеш колко много молитви са принесени за тая душа, но няма отговор. Не знаеме причината, но Ти я знаеш и затова те молим да говориш чрез дарбите. Да говориш на сън, в нощно видение. Да говориш, Господи, на Твоя народ. Милост за Кристина, Господи. Милост за Розалия, милост за Васил. Милост за Твоя народ, Господи. Слава да бъде името Ти. Помилвай ни, Господи, на сърце и смели се за нас. Помогни ни да се доближим по-близко и по-близко до Тебе. Господи, молиме Ти за всяка молитва. Молиме Ти и за проблема, който брат Благо предложи и разреши този проблем. Слава!
дома се моли, слуша проповеди, но когато ми се общува човек дълго пострадание, вярата остудява. И ние сме тие, които трябва да посещаваме такива хора, наши брати и сестри. Да се събираме двама, трима, да изпеем една песен, да поговориме. Спомням си, един брат имаше арменец от Ямбол и беше от Стара Загора. От къща на къща тиша, влиза вътре, почва да пее, айде сега, какво сте се омърлушили? И изведнъж нещата се променят. Нещата се променят. Казва сестра Мария, ми дойде следната мисъл да подреди къщата си. Когато търса нещо, аз започвам да подреждам. И накрая го намирам и пак го помагам. И все пак като подреди цялото. По-малко, не казвам, че изведнъж трябва да подредиш си. Когато се моли младежите да виждат видения и църквите пророчески сънища, значи, един часовник, като моя, работи и показва 9 без 10. Еми, 9 без 10. Така. Вечерно време. Трябва да сме на молитва и тогава ще има видение. Али, ако сме зад телевизора, какви видения? За Христина. Виждам една каруца и двама души вътре. В нея обаче коне не се виждат. Не знам роми ли са приписа, но така от далечината. И за тебе имаме едно видение, че се катериш по един бял стълб. Ама стълба е абсолютно гладък, обаче ти се фащаш за ръце и се напираш и се катериш. Имаш ли кънки поне като е? С кънки така? Не, с клинове, с нищо. Просто с ръце, така се кърши. Аз съм работил малко по тия стълбовете на тогава веха дървени и с кънки се качвахме такива. За този е бил за гори и работихме като работил техници. Това не са кънки, ми са скоби. Ами, моля? Те не са кънки, а като скоби да победи. Скоби, да, да. Скоби. Те ми железни. Железни гори. На краката ги слагаме и така. Не, не. Не знам кой това е стълб, не знам нещо. Не знам. Стълб. Брат Христо, имаш ли нещо? Сега нямам, обаче в събота, когато седах ми сега това видение за тъмнина, малко така, ти ще помня ни повете и тъмнина. Ти каза, че това е тъмнината на България. Ама тъмнина ме, брата, е по-дърващи. От тук ме вземаха, отидахме от тек, мозки, талисмани, ванга, не знам какво. Тъмнина в християни. Още нещо имаше на фона, нали? Имаше да. Един нека кръст, сив. Кръст? Кръст, да, кръст, сив. И като минавах тук, след като се прибирах от черквата, минах там председател, като минавах и е там Президентство, Министерски съвет, Народно събрание, просто чути една така мисъл. Чакат, българския народ го чакат страдания. Страдания, така. Аз сега кърсът тетрадката съм записал, че през този преход ни управляват магиосници. С магии се занимават и обрезават магиосници. Просто изтече там в един такъв вестник, изтече един... Не, той е Астор, не, той е... Той е магиосник. Защото мисля, всеки убил вожд. И сега, тая статуя на Света София, в кавички, каква Света София? Ето държи в едната ръка сова. Совата била символ на мъдрост. Абе, каква мъдрост е в един бухъл? Абе, това са магиосници. Това е тъмнина. Това Астор казва, че управниците били слаби магиосници. Слаби магиосници. Да, а той бил силен, защото мисля, всеки убил това. Но това, да не го говорим, като народът изпадне в тази тъмнина и нападва всички тия магиосници, връждалци и така нататък и да се моли Господ за покаяние. Това е вчера, брат Христо, хлеб и зрелища. Римската империя казва, но народа дай хлеб и зрелища. Ама сега и хлеба вече стига цена. Аз благодаря Бога, че не ме остави да. Не ни оставя. Няма да ни оставя. Няма да ни оставя.
ми свърши нещо, оп, стане нещо, появи се. И вече не мисли за това. Не мисли за панталони, за обувки, отида, оп, панталони, за 85 стотинки. Слава на Бога. Така е. Нема да се отчаиваме. Оли от дух и слушава кости, затова не го искам оли от дух. Пише, оли от дух и слушава кости. А радостта Господа мисля, че е благотворно лекарство. Ами радвайте се, кой пише, къде пише радвайте се, брат? Много места пише радвайте се. И пак ще кажа, радвайте се в Господа. Радвайте се. Но той ни е дал да се радва. Радост в сърце и благотворно лекарство, някъде го пише. Гледам, има предавания, в които дават хора в бедствено положение, дечица с парализа, значи родителите им ги носят на ръце, детето е жив, труп, гледа е така, абсолютно изтерзани хора с мултиплени склерози, хора болни от рак, от какво ли не е. Благодариме на Бога, ние сме на крака, има хора, които са наистина по болниците лежа, парализирани. Страшно нещо е, ти не мога да ти представиш колко болни има. И Господ ни пази, да благодариме. Има ли за какво да благодарим? Знаете, да шиите души, жени умират от рак на шийката на матката всяка година. Не знам колко хиляди умират от рак на гърдата. Рака е повсеместен, по 30 хиляди заболяват на година. Смъртен грях, смъртна болест. Брат Петре, мога ли да питам нещо? Панчо, само това да му кажа сега. Пише, че ще ти щат от болки, от страдания, ще прехапат устните си и езиците си, но какво? Снумява да се покажа. Ще покурят Бог. И ще покурят Бог. И ще курят Бог. И какво да правим за тия Бог? Но това ви казвам. Вярваш ли? Ще се молим. Не вярвам. Не се молете. Натоварвате се с чужди грехове. Когато един човек ти казва, не вярвам, и ти се молиш за изцелението му, товариш се с него. Ако вярва, ако изповяда и лъже, то си е за негова сметка. Тогава може да се молиш. Кажи, Мария, айде. Искам да прославя Бога за днеска. Може да се стори малко странно. Дъщеря ми беше получила абцес тук на зъба горе и се е издула и трябваше днеска да се ходи да се маха мозъка, да се цети, да се бади и карата. И аз трябва да знам от сърдата, преди да дойде часа, да си помоля на Бога да може да бъде по-безболезнено, по-бързо, да я фани обоите, да не усеща никаква болка. И действително, като влезе вътре, с отраз, свалиха моста, както лекар извади за болка, нищо не съм усетила. Обоите да я фана на никаква болка. И благодаря на Бога за това, че Бог е верен за дребните неща. Ето, дребно нещо. Не е дребно да го разходиш. Аз знам какво, тя не може да спи. Брат Иване, ти да завършиш. Да ви благословиш. Нека да завършим богослужението. Да не забравяме от четвъртък да се видиме пак с Божия помощ у 6 часа. Бог да бъде с вас. Бог да ви благослови при всичките дни на живота ви. Да се вземе поздравление. Това е възкръсно. Наистина възкръсна. Как се казва за това братето дошъл през отвор Павел? Патмос от Гърция и казал сина му, Господ му говорил, чух за злостта, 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 за злостта